ред за кокосовите пръчици. Изсипвате ви ги отгоре, както предпочитате. Важно е да имате някаква фантазия. Ние ще импровизираме в момента. Целите. Всичко. 4 цвята са. Виждате колко красиво започва да изглежда. Само жълтата. Ще успаш сложим крем. Чуй. Време е за крем. Целият трябва сега. Колкото може. Доливате, колкото позволява тавичката ви, която използвате, уважаеми зрители на Wi-Fi. Кокосови пръчи ще използваме, защото те са леки и имат функцията да изплуват над крема. Крема трябва да е изтинал, ще ви кажа защо. Защото ще поставим леко изтинал да престои тортата 24 часа в домашния хладилник. Казвам и пак, трябва да престои. За да могат да се накиснат вафличките, да поемат от крема. Готово. След малко нашата готвачка ще добави круасанчета и последния цвят от кокосовите пръчици. Редите ги по удобен за вас начин. Така. Оставихме розовото върху круасанчета. Това е, уважаеми зрители мои фенове, ще ви покажа отблизо колко вкусно и приятно изглежда. И остава да я поставите в хладилника за 24 часа, за да може да стегне. Басти ви пожелава приятен и невероятен космически